Добре. Работим. Едно, две, три. Айде, това станахте шумчиче. Айде, качи го в този път. Айде. Ей, залепна. Да, бе, залепна. Знаеш как се върши? Ще падаш ли да го спирам? Айде, ще не го вече. Минахме. Айде, ми си имаш много големи. Съдранията. Да, Поглед за червени очи, изглежда съм в друго измерение. Ей, далеч за много страни от примерен модел на поведение. Бутилка бира, бутилка коряк и съм готов за подвизи страшни. Ще раздирам ползящия мрак през тротуари и улици прашни. И няма как в кръвта ми гори онзи неистов дяволски огън. Неприлично, безсрамно дори, а само как искам да спра, но не мога. гледай какво е празно. Никой. Това е катастрофа, за да спра. Имаме за летището. За летището, да. Ох. Ето ги, нашите хора. Айде един по един, моля. За ябланица. Тук така насам, заповядайте. Внимайте с канавката само. Ето, наредих сега по един ще изпират да видим кои са готини и ще качим при тях. Да проверим документите. Не щат. Да вие, господине? Не. Айде. Айде, който разбира, тук се спира. Знаете ли колко мустоперги има правицата? Ей, не се пререждайте вие там. Вас това ревърке няма вижте. Няма, брат. Пак няма никой. Недоразбрал, реши, че може ей тъй да ме схруска. Блюдо с нещото име скандал, ще му сервирам вместо закуска. И няма как в кръвта ми гори онзи неистов дяволски огън. Неприлично, безсрамно дори, а само как искам да спра, но не мога. И няма как в кръвта ми гори онзи неистов дяволски огън. Неприлично, безсрамно дори, а само как искам да спра, но не мога. Ненадейно се разтъкнахме на буста на Владо Гогов. Айде, отиваме при GPS-а.
и да гледаш. Да. А нали после пак ще трябва да го връщам. Питаш ли какво правя тук или подусещане? Ами мисля, че си личи. Днем си върви мен си режим. Като Владо мисля да Да не да сам пътя. Казвам, сам трябва да. Опа, това е процесът излюпа на Фейсбук. Браво на пилето. Много е страшно и опасно. Нима да не паднеш в пропастта. Много дълбоко. Надявай го, това поне 30 метра надолу. В момента излизаме от 4-ти базов лагер на минус 1537 метра и 40 сантиметра. Дръж се, пиле, внимавай. Имани крак, не искам да трябва в стените. Не чупи образование, ти си добър пещерняк. Внимавай с големия си фон. Това е голямо езеро. А на добра довеше това строителство. Вау, крака. Какво ли ще излезе? Не моята сянка, не. Някаква сянка ме преследва. Човек с фотоапарат. И гъста с бутуши. И ти ли? Я повтори пак това. И Алекс се излюби. Ирков, артист. Рекси. И сега феноменално се случва Рекси. Метнимай, фаща ги. Рекси, защо се излагаш сега пред... Сценичната треска. Да. Айде, сега другата половинка. Аплодисменти от публиката. Рекси! Браво! Да, една лапа. Да. Give me five. Няма свърши. Това е за пингвините. Оставаме. Мускаферги. Владо, опита ли? Кози пастърма. Харесаха ли ти много са вкусно? Да. Съвсем. Не се ли Не спа? са като бирата, но пак. Бирата за отбране на главата, пропуснати сутринта. Аз бях пила една беличка сутрин, тя ще много добре. Оф, и аз така, въпреки че не съм пила вчера, пак ще да ми е добре. Но това вече свършихме работата, да не можете. Добре, Първо някъде забира. Да. Просиш ли да Рекси? Те ги събрахме, ще да ги сгазят. Годен.
къде го знаеш като добър и седи и ни вика, отпуска. Какво е отпуска? Това бяха беките, бе. Беките. Кажи нещо, ба! Това толкова са много, бе. Абе, Марко, той има по-голямо стадо. Това на баща ти, бе. Ама не мога да хванем един дето да го снимаме докато го стига. Да. Севлиево Гран-при. И толкова си съм виждала, но... Превежен поглед за червени очи. Изглежда съм в друга. Ето го селяни на Сашко. През ливадата цепи. Сложва каскета на селския падарин. Добре, заварим. Готов за подвизи страшни. Ще раздирам ползящия брак. През тротуари и улици прашни. И няма как в кръвта ми гори онзи неистов дяволски огън. Неприлично, безсрамно дори, а само как искам да спра, но не мога. Поживи дуби, поживи игри, съжалявам, не мога да слушкам. Пожива съвест, покорно мерси, ще ви прегазя като ви хрушка. И няма как в кръвта ми гори онзи неистов дяволски огън. Неприлично, безсрамно дори. Опа, пак се обчесня. Айде, кажи преди историята на това. Наручи. 100 телевизора имаме. На сигурност преди си ходи с всякакви глупости. За да си апарата няма да си кажа. Айде говори. Няма да си кажа. Кажи за лютеницата и 10 парчета. И майната мама идва при мен някой. С бяла коса, добре стъпни, плюс. Ти Александър ли се казваш? Да, аз Александър се казвам. С пещери ли се занимаваш? Да. Какво правиш тук? Работи. Добре. Сега. Ето, поклаща за съшителва и аз си към край. Сега с една майка, те ще бъдат тук ме парат, да ме поборят някъде. И какво става? Сега тък идва майка и... Танко! Супер ми бъдат, аз ти казвам право. Супер хладнокръвно изражение, с едно ще ме убива, разбираш ли? Пак ти идва. Това няма да кажеш мълчал. Те не. Направо съм се спука да сме. Аз си спърдашки надолу пред горишката. Тръчки. Тръчите. Не, страхотни са. Много са Аз вкусни. до сега такова нещо не съм. Нали работиш в кухня? Какво като работя в кухня, задължение да ям трътки. На това с тако. Ама как се е щупил? Човека е стоял пред вратата и аз съм му влезнал на ЛС-ката. И го вкарвам под долния рафт, двамата влизаме. На по-долния рафт на печката? Не, като отворя вратата има един рафт и отдолу под рафта. Вътре в мезето. Да, отдолу под рафта има примерно каса и половина бутилки берени и сме ги натрошили всичките. Аз съм поддържал да го налагам отдолу, обаче няма врата. Леле, пияни си тук с всичките. Браво. Всичките сме алкохолики, това е най-голям пакет. Стига. Най-дърти алкохолик. Що бабата идва ти да се въргаваш пред нея и тя да ти ге по мастиката и ти да й предлагаш мастика. Алкохолик!
Говори. Айде, здравей, Сашко. Аре, но да е верно. Къде е мастичка, моето момчето? Айде да ти го там, моля, че ще кажа напред. Трябва да е някаква водка. Имам предвид, те се нещо без... Пише горилка, но... Пшенична, па ясно. Да, пшенична, горилка. Пиле, кажи нещо за лека нощ. Ми лека нощ. Това другото. Да коментираш обстановката. Това ще под камерата. Ханче Аплани. Който не може да много помощ. Много. Леко. Ой, падна. Много мъртви. Само стафергите ли са? Стафергите, да. Айде, стигнахме Златна пана. Къде е Златна пана? Гавелуховица. Трябва да губим от стафергите. Да, бе, ама как така? Някак си много странно. Това нещо не ще да тръгва. Май ще стане да пие бира с нас. Може да направим симпатични. Да, ще й кажем да не снимат. Превежен поглед за червени очи. Изглежда съм в друго измерение. Да. Вчера тръгнахме от София и минахме през Гложене. Вечерта стигнахме до Троян и сега само така малко се поразходихме. А? Пътешествие. Пътешествие, да. Утре отиваме на Враца. И вече свършва и се прибираме после в София и така. Ето, наближаваме вече. Добре. Ето сега, дами и господа, Банковица пред вас. Билето танцува, поглеждайки глава в такт. И май се сам, стопа ни завършва. Май стопа ще ви стигна. Айде, айде. Айде, мерси много.
Я да си имаме какво кара човека. Плевен, Загорка, Каменица. Аз седне на земята. Да, Монче си, който ни кара. Монче каже, че там беше точно последните бомбонче. всичко е пресметнато. Да чупливо колко. Приятен път и приятна работа. Пиле, всичко точно бе. Направо да си завидим. Да, май последната кола, която си возим, но път ще продължава. Крълково. Ах, то как се